Има ли желание, има и начин, валидна фраза за почти всички сфери на живота и най-вече за спорта. Там човешката воля е доказвала стотици пъти, че стига да имаш голямо сърце и хъс, можеш да се превърнеш шампион, независимо дали тренираш гараж на асфалт или в самоделно направена зала. При нас е Кирил Вълчев Скалата, който доказва с пътуващото си благотворително шоу Кралете на силата, че мястото на спортните занимания няма абсолютно никакво значение. Стига човек да има мотивация за активен живот. Добро утро. Добро утро. Добро утро, добро утро. И нещото, за което заслужаваш похвали, освен че пораздвижваш хората, е, че отиде в малките населени места, отиде в селата. Да. Въобще хората там сигурно са зажадняли за подобни прояви. Ще ти кажа нещо. В селата има хора с енергия. Тук в града са изпилени хората. Ти казвам от капитализма, който ги е натиснал. От тия задръствани, от това бачкане. Не могат да се усмихнат. Правя им шоу, раздавам им награди. Те в началото са плахи. Мислят, че някаква измама ли нещо и че ще им взимам пари. И не те приемат така рязко, както примерно хората от малките населени места. Намерих таланти, които са много силни. Момичета. Момичета последните шоута, детската възраст са по-силни от момченцата, което не е добре, защото означава, че момчетата си губят времето с компютрите и не се движат. Не дей да скромничиш. Имаме предвид това, че селата и малките населени места се чувстват забравени. За това, че никой не отива при тях, не се случват големи събития, не се случват концерти. А пък ти решаваш да посветиш енергията и силата си точно случайно там. Случайно става. Значи, примерно, не е случайно, когато съм. Едно от нещата, което направихме беше тази година, имам три села интересни. Едното кмета ми е приятел, работи от 20 години. При мен правили сме първо заедно с него Крале на силата. Вика, трябва да дойдеш да помагаш, тук нещо се случва. Как? Това имам предвид. Да, в Црънча, примерно, където дядо ми Кирил, на който съм кръстен е роден, той кмета пак ме намери, каза, ти си от тук, трябва да дойдеш да помагаш. Слушаш. Аз преди 15 години му подарих една фитнес зала. Екипи им дадох за тренировки и всичко. Сега гледам, училището затворено преди 4 години, разграбено, унищожено. А фитнес-залата? Искат да го продадат. Фитнес-залата, едни младежи дошли от Англия, купили си къща в селото, ентусиасти, намерили уредите, какво могли, възстановили и с граждански комитет спасяват това училище да не се разпродаде. Открихме залата на 15 септември отново. Има ли хора въобще в това село? Има ли който да тия уреди да ги използва? Има хора, повечето пътуват. Обаче хората си обичат родните места и съм сигурен, че биха се върнали. Дано могат да се връщат. Трябва да има вече тук някаква национална политика. Този процес започва, аз дай Боже, съм сигурна. Умираме човек иначе. Аз съм, след това ме фана един друг метод Маломир. Вика, ела тук да помагаш. Аз съм дошъл от Колумбия и Бразилия. Да си възстановявам селото от 5000 души, станало на 700. Ще има борби. Какви примери ни даваш ти? Хора, да, които се връщат от Англия, да, от далечни страни. Готини хора и сега с какво да направя? Като имам някаква възможност, тичам, събирам награди, носа камери, снимам ги, радват се, остават им емоции, защото това е. Интересното е, че всички могат да се включат, защото ти казваш, нали, това е един от проблемите към този момент на малките населени места, за това, че предимно там са възрастни хора или техните внучета. Нищо. И възрастни, и внучета трябва да знаят, че могат да се включат в това е основното на моето шоу. Значи, ние сме от 4 годинки до 84, го казвам, обаче вчера ми се обади един, който е на 90. Вика, аз съм човек, който тича и съм стар рекордьор, ще участвам. Викам, няма ограничение във възрастта. Така пишеме до 104. Всеки идва, прави една серия, аз му подарявам награда, снима се с красавиците или с шампионите, с който си иска. Оставам му спомен и за видео, и за фото. Излъчваме го където е възможно, за да мога да се почувства звезда, да събудим ентусиазма. На 90 години спортист. Да, човека тича. Трябва продължа да ни го пратиш и телевизионно. Дай Боже да дойде, дай Боже да дойде. Пример и мотиватор за останалите. Ами трябва такива хора, защото моята идея е борба срещу, като кръстоносен поход съм тръгнал от 20 години, разбира се, срещу мързела, срещу чичковизма. Защо чичковизма? Това е болест, която се разболяват повечето хора от малки. Стават чичковци, нямат емоции, не искат да влезат в предизвикателства, да спортуват. За състезание, не е реално голямо спортно състезание, обикновено между нас, строим тримата, примерно, загубва се тази емоция. Аз не съм те питал, при теб обаче, откъде е тази искра да спортуваш, спомена твоя дядо, има ли някой в семейството ти, който ти го предаде това? Значи, дядо ми първо, единия, който не съм го виждал, дядо ми Кирил, бил много як. Той е бил много пъти кмет на различни населени места, депутат е от Демократическата партия, но е бил борец и се борил с Дан Колов. Другият ми дядо по майчина линия е много атлетичен, той се пада. Той е първи братовчет на Йордан Йовков. Те са бащите им, са братия близнаци и аз по линия на Йордан Йовков му се падам трети братовчет. Той е страхотно атлетичен от старата аристократична линия. Да, от аристократите на София. Трябва да намеря снимки, беше много релефен и нацепен. И след това баща ми. Баща ми даде първите програми за трениране в четвърти клас. Винаги ме надъхвал. Психологически ми е давал сили. Ето тук са на дядо ми снимките, между другото.
който като депутат на Демократическата партия, след това комунистите идват и селват го, където е бил кмет на Кубрат. Айде на село, добре, че имали братята му връзки с червения поп, за да мога да не го вкарат в лагер. И всъщност той остава на село и там умира човек. Значи ген, желание и хора като теб, които да мотивират. Така ами, ли това ли е? Да, аз съм като една искра, запалвам. Всеки има в себе си огън, трябва да го намеря, да хвърля искрата, да пламнете. И да хвърляш се бориме. Се гриево сега. И сега, дами и господа, скъпи приятели, уважаеми зрители, този петък правим в Севлиево голямо шоу Крале на силата. Всеки, който иска да дойде, може да получи подарък. Даже на сила ще ви дърпаме косевите на сцената. Ще има много красиви момичета и момчета, световни шампиони по културизъм, атлетични мадами. Това ще бъде петък, 11 октомври, от 3 часа на предкметството ще има голяма зала. Имаме доста информация в интернет, така че може да потърсите и там. А имаш и план как ще продължиш? Ами, да ти кажа от ден за ден, където фана някой пред се обади. Сега случайно ме намери една приятелка и ви каза, ела в Севлиево. Общината ми даде всичко, вика, ето действа. Даже... Сега някой кмет или някой от следващите тези, които са кандидати, пак може да те е гледал и да те покани. Дай Боже, дай Боже. Освен това са на финала на предизборна кампания. Да, това са хубави неща, които ще направят за хората. Аз с удоволствие ги правя. Благодарим ти, че беше наш гост. Нека хората се движат, нека бъдат активни. Ти каза, че наистина това е проблем за всички съвременни общества. Хората много време пред телефоните си, не толкова в движение и активност.